Welcome to the temple. И коса хора, аз съм TeamBG и днес ще снимаме в Divictus Gaming. Ще правя томбола за 50 съба. Наградата ще е по-опната от преди. И ще има по-хубави айтеми. То се разбира под думата оп. И нека да ви я покажа. Ето това тук. Ето го виждате, има 4 кея, 2 ендър честа и някакви такива. Ето това е бронята. Ето виждате, хубава броня. И така, ако стана 50 абоната, ще изтегля томболата и ще снимам отново, за да видя, за да ви кажа победителя. И хора, това ще от мен. И до виждане! Welcome to the temple.